Добър вечер на 31 август. Вие сте с Централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. Проект на стойност 1 милион евро ще се бори с ерозията на крайбрежните райони. Началото беше дадено днес в областната администрация във Варна. Четири държави обединяват усилия с цел да повишат устойчивостта на крайбрежните зони. Да се направи цялостен анализ на необходимостта от укрепване на брега на Черноморското крайбрежие и евентуално да се закупи апаратура, с която да започне частично измерване на ерозията. Това са очакванията от започналия проект по програма Балкани и Средиземно море, в който се включват международни експерти. Той е на стойност 1 милион евро и ще се изпълнява в рамките на 2 години. Участниците са от 4 държави – България, Гърция, Албания и Кипър. Бенефициент от българска страна е Асоциацията на българските черноморски общини. Очакванията са за нея да бъдат разпределени около 170 000 евро. Председател на управителния и съвет е кметът на Аксаково Атанас Стоилов. Това, което искаме да направим, е да използваме опита на Румъния, която с средства, така което имаме като тяхния опит, със средства до някъде, със собствени средства на общините, самите те са направили работните проекти, след това с подкрепата на държавата и с част по проектите, които са имали възможност да кандидатстват като държава, за направили голяма част от брегокрепването на Румъния. Най-голямото свлачище на територията на страната е от Златни пясъци до Кранево. В годините назад са били 6, но постепенно са се обединили в едно. За една част от него има осигурени средства от Комисията за бедствия и аварии за проучване и геодезическо заснемане. След това ще се търсят средства за работен проект и реализацията му. Свлачищата на територията на Варненска област са 89, най-активни сред тях са тези на Трифон Зарезан, Алея Първа и спирка Кипарис. Знаете, че там няма изградена канализация и септичните ями по начина, по който се изграждат от години, допълнително спомага за свлачищния процес. Освен това и водопровода беше компрометиран, те са интернитови тръби. Няма как, при условие, че има активен свлачищен процес, те да убират луфта, т.е. се пукат. И лошото е, че минават през частни имоти цялото трасе. Сега правим ново трасе, което да минава по улична регулация и да бъде надземно. За Алея Първа, там сме пуснали предпроектно проучване в Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Хубавото там е, че има проект, който действа. Видяхме, че първи участък от този проект наистина действа и овладял свлачищния процес. Т.е. по подобие на него ще се направи и следващия етап. Но пак са 20 милиона лева за укрепване на Алея Първа, говорим само. Свлачището на Трифон Зарезан няма как да бъде овладяно. Ще се направи премостване на пътя, което ще струва близо 15 милиона лева. Без овладяването на свлачищните процеси няма как да привлечем инвеститори в града, обобщи областният управител Стоян Пасев. Готов е проектът за Шокаровия канал. Това съобщи пред журналисти още областният управител Стоян Пасев. От септември се очаква да започне изграждането на заустването. Овладели са община Варна, намериха къде е пробива, откъде идват фекалните води. Откъде се вливат? От кръстовището пред орбита. И сега септември... Пред Младежкия дом? Да, оттам отгоре от сливница от булеварда. При заустването там се включва едната тръба, точно Шокаровия канал. Към останалите новини, над 1000 безработни са постъпили на работа през миналия месец във Варна. Равнището на безработица във Варненска област през юли е 3,8% и намалява с 0,1% спрямо предходния месец. Равнището на безработица във Варненска област през юли тази година е 3,8% и намалява с 0,1% пункта спрямо предходният месец. Броят на регистрираните безработни в бюрата по труда от областта е 8539 или с 84 лица по-малко в сравнение с същия период на миналата година. На работа в област Варна през юли са постъпили 1041 безработни лица. На първичния пазар на труда работа са започнали 963-ма. С посредничеството на бюрата по труда от Варненска област 678 лица са постъпили на работа на първичния трудов пазар. В град Варна броят на регистрираните безработни през юли е 4206 при 4145 за предходният месец. Равнището на безработица в града задържа нивото си от юни тази година. Спрямо месец юли миналата година регистрираните безработни лица са с 370 по-малко.
Според първоначалния проект за бюджет, парите за образование у нас през следващата година ще бъдат увеличени с 350 милиона лева. Това съобщи министърът на образованието и науката Красимир Вълчев. Очаква се да бъдат променени и правилата за отпускане на помощи, като идеята е те да бъдат обвързани с посещаемостта в училище. Процентът на преждевременно отпаднали ученици у нас е близо 14 на 100, което е между 130 и 150 хиляди души, съобщи министърът на образованието Красимир Вълчев. Той допълни, че е възможно информацията да не е точна, тъй като според засечените данни от ГРАО и Министерството, много деца и ученици не могат да бъдат открити, над 200 хиляди. Според министъра, обхващането в предучилищна възраст е ключово за децата, които са от семейства, чието родители са с ниско образование, чието майчин език не е българският. По думите му, подготовката в предучилищна възраст е едно от най-важните условия за интегрирането им в образователната система. Вълчев посочи, че за връщането на отпадналите в училище се надява да се използват и всички механизми на принуда. Той обясни, че ще има пряка работа с родителите, някъде ще се използват и медиатори. Министърът обясни, че ще се променят и правилата за отпускане на помощи, като се очаква те да се обвържат с посещаемостта в училище. За непълнолетните майки, които са в майчинство и не посещават училище, министърът каза, че те могат да продължат обучението си на по-късен етап и са от тези случаи, към които ще бъдат фокусирани усилията. И отново на образователна тема, учителските заплати ще се увеличат с между 20 и 25% и през 2018 година. Това обяви председателят на парламентарната бюджетна комисия Менда Стоянова. По-високото заплащане обаче за сега не предотвратява сериозния недостиг на учители в страната. До година учителските заплати ще бъдат увеличени средно с между 20 и 25%. Това обяви председателят на парламентарната бюджетна комисия Менда Стоянова, но не уточни дали това ще се случи от началото на календарната година или от септември. От 1 септември тази година учителите ще получават средно 15% към заплатите си. Минималната учителска заплата се увеличава с 100 лева на 760 лева. Най-ниското възнаграждение за старши учител се повишава от 668 на 792 лева, а на директор от 825 на 950 лева. По-високото заплащане обаче за сега не предотвратява сериозният недостиг на учители. Следващите между 5 и 15 години се очаква най-голям недостиг на учители в средното образование, като в различните региони дефицитът ще е различен, съобщи просветният министър Красимир Вълчев. По думите на министъра, вече има изготвена стратегия, която цели да се справи с този проблем. През тази година най-дефицитни са преподавателите по математика, природни науки, информатика и английски език. Близо 3000 учители се търсят в момента в бюрата по труда в страната, но до началото на учебната година тези места ще бъдат попълнени, каза министърът. Икономическа полиция иззела стоки менте за 32 000 лева от търговски обект в курорта Златни пясъци. Той е бил проверен вчера. Униформените са открили дамски и мъжки чанти, портмонета и други аксесуари на различни търговски марки без необходимата документация за изрично съгласие от страна на притежателя на съответните марки. Съдържател на обекта е 68 годишен мъж. Образувано е досъдебно производство. Обявена е нова обществена поръчка за касети за дрегер устройства за проверка на шофьорите за употреба на наркотични вещества. Стойността на поръчката е над 115 000 лева без ДДС, а срока на договора ще е 2 години. Министерството на вътрешните работи е обявило обществена поръчка за закупуването на 4165 касети за дрегер устройства за проверка на употребата на наркотични вещества от шофьорите. Стойността на поръчката е над 115 000 лева без ДДС. 2000 от касетите трябва да бъдат доставени на органите на пътна полиция до 60 дни след сключването на договора. Всяка от касетите трябва да позволява едновременно установяване в слюнката за наличието на 6 групи наркотични и опойващи вещества, като амфетамини, дизайнерска дрога, опиати, кокаин, бензодиазелини и марихуана. Срокът на договора ще е 24 месеца. Поръчка за доставка на нови влакове предвиждат от Министерството на транспорта. Новите влакове са необходими, за да продължи цялостната модернизация на държавните железници. Подробностите. Министерството на транспорта и държавните железници подготвят поръчка за доставка на нови влакове.
В момента се правят разчети какво количество мотриси са необходими и какви са реалните средства, които държавата може да отдели. Техническото задание и финансовата рамка ще са готови до няколко седмици. Новите влакове са необходими, за да продължи цялостната модернизация на държавните железници. Мотрисите ще се вземат директно от производителя, който предложи най-изгодна оферта. БДЖ Пътнически превози по договора с държавата има 35 милиона капиталов трансфер на година. Идеята е влаковете да се доставят след като се произведат и в разстояние на 10 години тези влакове да бъдат изплащани с този капиталов трансфер, каза заместник-министърът на транспорта Велик Занчев. БДЖ все още дължи близо 30 милиона за мотриси. Сумата ще бъде погасена в началото на следващата година. Новините от света. Патрулиращ полицай беше нападнат тази сутрин и ранен във врата на голям площад в шведската столица Стокхолм. Атаката е станала близо до входа на метростанция в район в южната част на града. Един човек е задържан за нападението. Мотивите за атаката все още не са изяснени. Води се разследване. Още от света в следващата хроника. Американският президент Доналд Тръмп обяви извънредно положение в Луизиана, след като дъждовете от урагана Харви засегнаха някои части на щата. Очаква се над 30 000 души да бъдат настанени в центрове за евакуация. Извънредното положение позволява на федералните власти да координират спасителни операции, както и да се осигури федерално финансиране за пострадалите. Днес се навършват 20 години от смъртта на принцеса Даяна. Две десетилетия по-късно наследството на принцесата на народа, както я наричат още, е живо. Целият свят беше шокиран след новината за трагичната й гибел. В двореца Кенсингтън тази година беше открита зашеметяваща градина в памет на принцеса Даяна. Бялата градина е вдъхновена от спомените за живота, стила и образа й. Иракската полиция откри затвор на ислямска държава в Тал-Афар, след като армията успя да извоюва северния иракски град от джихадистката групировка. Затворът е разположен в квартал в западната част на Тал-Афар. Иракските въоръжени сили обявиха, че контролират всички 29 квартала в района, но боевете продължават. Отново във Варна, улица Вълноломна, край Морска гара е затворена за автомобили до 20 часа, а причината е началото на младежкия фестивал Fun City Plus. А вие не забравяйте, че екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черноморе. В 20 часа започват спортните новини с водещ Красимир Николов. Хубава вечер!